Тръгнахме за 3 дни. По един път, без особена цел. Просто да изчезнем за малко. Първо беше пропаст в нищото. Тъмна, дълбока. Диляна каза абсурд. После река, скали, манастири. А накрая море. Фар, потънал кораб и 1 литрова бира, която тежеше повече от мотора. Да, това беше пътуване. Такова, каквото няма да повярваш, че се случи. Нямахме точен маршрут, но пък знаехме, че първата ни спирка ще е нещо различно. Едно място, което почти никой не посещава. Пропаст в полето, отбелязана само с черна точка на картата. Геокомплекс Понори, или както си го нарекахме, пропаст в нищото. Диляна само надникна и каза: "Не благодаря." Аз естествено влязох и не знам дали беше добра идея. После обратно на светло, към нещо високо, дълбоко и свято. Ивановските скални църкви не се виждат, освен ако не знаеш, че са там. Ние знаехме, но пак не тръгнахме по стълбите. Избрахме страничната пътека, по-прашна и по-празна. А горе в скалата изсечен храм, с тесен коридор, издълбан в камък и прозорец към цялата долина. Стоиш и чуваш само вятъра. След скалите и тишината дойде време за нещо друго. За място с легенди. За място, където светостта не се извисява, а се вкопава. Манастирът в Басарбово. Единственият действащ скален манастир в България. Посветен на Свети Димитър, който 300 години след смъртта си се озовава в Букурещ. Дълга история, която ще оставим на вас да разберете. Или пък за следващия път, когато минем от тук. А после Дунав. Тутракан. Уютен град, с дух на рибарска приказка. Паркирахме мотора и просто се разтворихме в мястото. Мрежи, лодки, котки, музика, стар парк, рок-бар и много, много нови усмивки. Да, барът. Тутракан остана зад гърба ни. Пред нас още километри и една мисъл. Трябва ни море. Край Сребърна спряхме за малко. Вдигнах дрона, но отдалече. Това е защитена зона. А понякога е достатъчно само да погледнеш. Тишината тук говори повече от думите. След Добрич пътят стана по-празен, по-горещ и после той се появи. Фарът.
Настанихме се на метри от вълните, свалихме якетата и тръгнахме към Тюленово, където морето се среща с арка, а ние просто го гледахме. Вечерта беше без хора. Само ние, морето и няколко бири. На един плаж, който не очакваше никой, освен едно куче, което просто седна и ни показа потъналият кораб. Сякаш казваше: "Ей, там е, гледайте." Сутринта беше ленива. Дори котките не бързаха, но пътят ни чакаше. Спряхме за кратко до Болата, място скрито между скали. Някои казват, че тук морето е най-червено. Ние видяхме синьо. И после тръгнахме към града, към реалността, но с още нещо в багажа. Една история, която няма как да разкажеш, без да я преживееш.